един герой и неговия костюм. Тън. Калинката, каубой и нейния конак. Сега трябва да спасим всички граждани от това чудо тук! Калинката умира. Заразникът ме чака! Това е краят на Калинката и каубоя. Но дали това е краят? What the fuck? Котарак, мазен. Калинката още е жива и Котарак се опитва да я убие. Котарак я убил, удари по това място, където не трябваше. И край, защото Калинката умря. Тя оживява от нищото и сваля своята маскировка. Тън, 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 тън. Тя забравя да живее. Но за Котарака забравя ли? Котарака отново я уби. Котарак отново я удари. Котарака отново я удари Котарака. Тя умира. Не може да стане. Не иска да спи.